Понякога само една идея е нужна, за да промени живота ни. И аз съм убедена, че всеки от вас, който ме гледа в този момент, има поне 10 такива уникални идеи, които стоят на стендбай в мозъка и чакат. Здравейте, приятели! Чувала съм милион пъти хора да казват, имам супер бизнес идея, обаче на никой няма да я споделя, защото някой ще ми я открадне. Или другият случай, идват при нас клиенти в агенцията и казват, тук съм направил един страхотен продукт, пробвах Facebook реклама, имам сайт, получих сума ти пари за тези неща, обаче нещо не ми се продават, нито една бройка не съм продал или някакво количество, което по никакъв начин не може да бъде удовлетворяващо, за да се стартира бизнес. В този момент аз питам човека, окей, за коя таргет група ти е направен продукта? Ми не знам. Добре, ти направи ли някакъв ресърч преди да направиш продукт, за да има търсене, да провериш дали има някакво търсене? Ми не съм, то нямаше време или въобще не съм се сещал за това. Това е една от най-големите грешки на стартиращите бизнеси. Здравейте, приятели! Аз съм Анелия от Ножици и в това видео ще ви разкажа какво трябва да направите, за да проверите дали бизнес идеята, която ви е хрумнала, има потенциал да се превърне в работещ бизнес. Когато ви хрумне гениална идея и накрая решите това е. Прави си бизнеса, ще имам свободата да разполагам със собственото си време, сам да си печеля парите, сам да си определям правилата, и се ентусиазират страшно много от това, защото то е много ентусиазиращо. На мен са ми хрумвали милион пъти такива идеи. Повечето са пълни фейлове, разбира се, но част от тях ще сработят. Та когато ви хрумне тази бизнес идея, първото нещо, което трябва да направите, е да проверите дали има потенциални клиенти, които търсят това нещо. Тоест, трябва да направите Google Research. Поне аз това правя първо. Влизам в AdWords, където има един инструмент Google Keyword Planner. Там започвам да проверявам какви са търсенията, в моя случай предимно за България, на общата ключова дума, която е свързана с този бизнес. Например, ако решите да правите хендмейд детски играчки, влизате и търсите колко пъти се търсят детски играчки. В списъка ще ви излязат много подобни на това търсения, свързани с основното търсене, което Google ви предлага да разгледате. По този начин ще получите представа какво търси вашият потенциален клиент. Защото имайте предвид, че когато правите бизнес, вие го правите и за себе си, но основно за хората, които ще потребяват продукта или услугата ви, т.е. за клиентите. Ресърчът е доста обширен и далеч няма да ви стигне само Google Keyword Planner, за да проверите какво е търсенето. След като си проверите там ключовите думи, влезте директно в Google и направете търсения по основните. Все едно вие сте клиент и все едно вие търсите по тези ключови думи. По този начин ще проверите дали има конкуренти, какво предлагат тези конкуренти, какъв е техният бизнес модел. Влезте във Facebook страниците им, проверете как представят те продуктите си. Има ли енгейджмент на хората отдолу, т.е. има ли харесвания, коментари, споделения на тези публикации. Докато разглеждате какво са направили конкурентите ви, проверете дали те имат блог секция. Ако имат блог секции и тези блогове, споделени във Facebook, се харесват изключително много, това означава, че блогът като инструмент за набиране на клиенти работи за тази таргет група, не просто за този конкурент. Освен това, проверете дали има и колко са тези Facebook страници и Instagram профили, които говорят на тази тема и особено към тази таргет група. Докато правите този ресърч, проверете дали има блогъри и влогъри, които говорят за тези теми. Аз ще линкна към едно видео, в което ви казах за инфлуенсърите и инфлуенсър маркетинга. Това е страшно силен канал. Ако има инфлуенсъри, които са следвани от таргет групата, която ви трябва и те говорят на тази тема, това означава, че вие трябва да проверите и тях. Как говорят, как представят продуктите, какво се случва, какъв енгейджмент имат, какви въпроси им задават хората изобщо. Абсолютно всичко, което
можете да достигнете като информация, го проверете и си записвайте какво сте научили ново за тази таргет група, за потреблението, какви са търсенията. Изобщо всяко парче информация, което сметнете, че ще ви е полезно да си изкарате в един файл или на хартия, за да анализирате, после го записвайте. Форумите са едно от местата, където можете да проверите какво мислят вашите потенциални клиенти, как комуникират, какви думи използват. За мен форумите са един невероятен инструмент, в който дори въобще да не познавам таргет група, с която тепърва започвам да работя, аз влизам и започвам да чета какво пишат, как се изразяват тези хора, какви проблеми имат. Събирам основни изречения или цели абзаци в един файл. След това, когато тръгна да си правя съдържанието, аз използвам техните думи. Това означава, че когато моят потенциален клиент види публикацията, която аз рекламирам, или блогпоста, написан с техните думи, които те сами са казали, този човек ще има чувството, че аз говоря директно на него, че аз го разбирам изцяло. Това, приятели, е копирайтинг. За копирайтинг съм споменавала милион пъти, но е един от много хубавите трикове, които ще ви спестят много главоболие. По отношение на ресърча има още нещо важно, което аз препоръчвам да се прави, и то е да не търсите само в България. По цял свят хора като вашата таргет група бол. Проблемите същите. От хиляди години насам ние хората имаме едни и същи проблеми, които се опитваме да решим. И те са свързани с основни емоции, които изпитваме. Така че, когато ресърчвате, проверявайте YouTube. Задължително, YouTube е една от най-големите сили в момента, платформата, която според мен най-бързо набира скорост заради създателите на съдържание, включително аз съм създател на съдържание в тази платформа. Тази платформа е направена по такъв начин, че да стимулира хората да създават съдържание и съответно на зрителя вътре му е готино да прекарва време в YouTube. Т.е. тя започва много бързо да набира скорост. Проверявайте и българите, проверявайте и чуждестранните влогъри, които говорят на теми, свързани с таргет маркета, който вие преследвате. По този начин ще се запознаете много отблизо с проблемите и с решенията, които хората търсят. Имайте предвид, че докато правите ресърч си, може да се окаже, че вашата идея не е окей. Обаче този ресърч ще ви даде други идеи за бизнес, спрямо търсенето на хората. Потенциала на тези идеи е огромен. Потенциала на тези идеи да изкарват пари е просто невероятен. Така че проверявайте и Google, освен YouTube, проверявайте и чужди Instagram профили. Много важно, Instagram е другата платформа, която е много силна в момента на международен пазар. Така че проверявайте хаштаговете в Instagram. Изобщо, когато си правите ресърч, проверявайте абсолютно всичко, за което се сетите. И записвайте на един файл, на един тефтер, няма значение, което ви е по-удобно. Записвайте важната информация, която сте намерили, след това си отделете време, седнете и анализирайте това, което сте намерили. Ресърча може да ви отнеме седмица, две, три. Имало е случаи с наши клиенти, в които аз съм ресърчвала непознат таргет маркет за чужди пазари. Това ми отне две седмици. Този ресърч ми показва, че жените в Америка масово потребяват продукти до $40 и тази цена е no-brainer. Тоест всеки продукт от сферата на модата, който е над $40, тя ги кара да се замислят. Ако е под $40, те могат да купят и 10 артикула. Ако една кола обаче им струва $70, има да го мислят няколко дни и ние започваме да се чудим къде е проблема. Тоест или продукта не е за този по-масов таргет и трябва да намерим друг, или трябва да оптимизираме продукта така, че да пасне на пазара и на търсенето. Стратегията тук вече си определяте вие, защото в единия случай печелите от единица печалба на продукт, в другия случай печелите от оборот, но това са други неща, които ще обсъждаме в други видеа. Когато сте изровили целия интернет, за да намерите информация, и сте събрали всичките си записки на удобно за вас място, отделете време и седнете да си анализирате информацията. Тази стъпка ще ви даде основата на това дали има смисъл да разработвате тази бизнес идея. Тоест, стъпката със събиране на информация и анализ ще ви даде отговор дали пазара има търсене спрямо вашия продукт.
или спрямо този проблем, който се опитвате да решите чрез продукта или услугата си, и дали тази бизнес идея има потенциал да се развие. Тоест, в случая, когато вие си анализирате информацията, вие ще вземете решение дали да продължите да инвестирате в тази бизнес идея. Ето какво ще ви даде анализа. Първото нещо, което анализът ще ви покаже, е има ли търсене. Тоест, има ли чакащи хора, които са готови да разменят парите си срещу вашия продукт или услуга. Второто нещо, което анализът ще ви даде, е отговора дали има конкуренция. Има ли силно изявени конкуренти, има ли много конкуренти, има ли малко конкуренти. Реално погледнато, ако нямате никакви конкуренти, това вероятно означава, че пазара все още няма никаква осъзнатост за този проблем или все още не търси такова решение. Такъв беше случаят и все още е с един от проектите, по които ние работим, т.е. софтуер за управление на салони за красота. Оказва се, че хората все още не са осъзнали проблема, който бизнесът им среща в момента, и нашата работа с софтуера е да им посочим къде са проблемите в бизнеса в момента и да им покажем, че има много добро решение, което ще им спести тонове време, сума ти пари, много нерви и ще им помогне да се скалират бизнесите. Само че хората все още не могат да го разберат. Това е един типичен пример за това и е една от посоките. Ако тръгнете в пазар, в който няма конкуренция, няма търсене, това означава, че вие ще трябва да обучите таргет маркета си за проблемите и решенията, за проблемите, които те срещат в момента и какво може да бъде решението на тези проблеми. В този момент ще се появят много бариери в човека, който би трябвало да размени парите си за нашето решение. За него ще бъде трудно в началото, като го види. Няма да му се занимава, няма да му се отделя от времето. Ще си кажем, аз предпочитам така. Ще имате early adopters, които ще са готови да вземат технологията в най-честия случай това и да я приложат. Тези хора ще спечелят веднага, тези хора ще покажат много бързи резултати и след това всички ще последват. Но това е един доста по-скъп, доста по-тегъв вариант на лансиране на продукт и за такъв казус, за такъв случай трябва да си подготвите време, търпение и бюджет. Няма какво да ви лъжа, това е доста скъпо начинание да създадеш потребност в пазар, който все още не търси твоето решение. Анализът ще ви даде още нещо. И то е отговор на въпроса, кои са най-добрите ви канали за реклама. В България това все още продължава да бъдат Google и Facebook, когато говорим за онлайн, но може да се окаже, че вашите потенциални клиенти четат вестници. Например, ако продавате гелче, което спомага за лечение на ставите, ми сигурно в трета възраст ще си намерите вашите потенциални клиенти, които едва ли ще бъдат във Facebook, така че анализът ще ви даде най-добрите канали за реклама. Анализът ще ви даде още нещо. И то е какъв бизнес модел използват конкурентите ви. Тоест, ако тези хора са инвестирали вече маса пари в реклама и са установили кои канали им носят най-много пари, вие просто ще минете, ще анализирате, ще проверите кое съдържание печели най-много, ще го видите по енгейджмента на хората. Кои канали използват тези хора, за да промотират, и вие ще моделирате същия модел, т.е. ще вземете най-доброто от тях и ще го направите още по-добро за вашия бизнес. Само че по този начин леваричвате върху един чужд рекламен бюджет, който вече е направил първоначалните тестове, достигнал е до отговорите и вече се експлоатират съответните канали. Вие можете да минете, да анализирате и да започнете експлоатация директно на тези канали на база чуждия рекламен бюджет, без да започвате от нула, без да инвестирате толкова много пари, колкото са инвестирали те в това. Както казах, когато проучвате, не проучвайте само за България, защото това ще ви стесни много рамката. Проучвайте какво се случва в цял свят. Могат да ви дойдат много решения, но по този начин. Понякога само една идея е нужна, за да промени живота ни. И аз съм убедена, че всеки от вас, който ме гледа в този момент, има поне 10 такива уникални идеи, които стоят на стендбай в мозъка и чакат. Всичко, което е нужно за тази идея, е да намери подходяща почва, за да бъде посята и да поникне. Тази подходяща почва е вашата настройка, вашия майндсет. И това, когато нещо ви хрумне, не тръгвайте с идеята: ами то няма да стане, ами аз нямам пари, ами аз нямам връзки, или ох, ми нямам екип, ако беше така, щеше да ми е по-лесно. Няма ако хора.
Има идея, която ви хрумва, има анализ, който правите, има решение, което вземате. Сега е най-подходящия момент да го направите. Всеки момент сега. Никой не е съжалявал за нещо, което е направил. Единствените неща в живота си, за които съжаляваме, са пропуснатите възможности, неосъществените идеи. След 10 години ще си стоиш и ще си кажеш: ох, аз ако бях направил това тогава, сега можеше да съм на друго място. Просто рискувайте, поемете пътя, но поемете премерен риск. Затова ви разказах тези неща за анализ, защото ние ги използваме на дневна база в работата си. Нямате идея колко много хора идват с идеи и ние част от тях просто им казваме: няма да стане сега. Върни се, направи си анализа, определи си продукта. Или ако хората много настояват да го направим, ние започваме да тестваме продукт, таргет, да оптимизираме. Но това е тема на друго видео, в което ще ви разкажа как се случва този процес. Идеята е да разберете, че този живот си изтича, така или иначе. Всеки ден ни приближава с едно грахово зрънце към края. И този край е един и същ за всички ни. Как ще изживееш живота си, какво ще оставиш за себе си, за света, за поколенията, зависи изцяло от теб. Дали ще живееш този живот щастливо, сбъднал мечтите си, или ще продължаваш да сбъдваш мечтите на други хора от страх или от желанието за сигурност, която сигурност никога не е сигурна, е изцяло твое решение. Никой не може да вземе решенията вместо тебе, защото ти имаш свободна воля и избор, който правиш всеки ден. Само че имаш възможността да избереш да осъществиш себе си по начина, по който ти искаш да се виждаш. И бизнесът е едно от тези неща, със сигурност не е единственото нещо. Просто в този канал си говорим предимно за бизнес. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако е така, кликнете на един лайк или на един дислайк, за да ми покажете, че не е. Напишете ми в коментарите какво мислите или какво искате да виждате още в този канал. И ако ви харесват видеята тук, се сабскрайбнете, за да получавате всички други, които качвам в неделя. Това беше всичко от мен за тази седмица. Не забравяйте през следващата да се усмихвате повече, да вярвате в себе си, да следвате мечтите си. Чао от мен и до скоро!